Здравейте хора от YouTube, това сме ние CA Productions и днес снимам на CSGO малко. Значи хора, Фрапса не ми ланиша, беше страхотна програма, ама тъпата към тази сия ми се бъгва и не мога да обработвам клиповете и ги качвам по 100 часа, буквално 100 часа, по 400 минути, нещо такова беше. И сега си снимам, значи почнах си бандикам, да не се рекламира и някакви такива. Направих един клип, в който нафармих килове, но по дяволите хубавите клипове се бъгват и тия не хубавите клипове, които ме килят, стават перфектни. Значи, вие не знаете сега, гледайте да се сета откъде беше, вижте колко неща има, така. Само това искам да ви покажа нещо, което бе доста така яко. Пускане на бот, търсене, докладовете награди, статистики и просто вие забележете 9 попадения, 200 и няколко, значи с АВП-то съм дамен от дамач. Значи много жалко е, че не знам как да си пусна тъпя. Да, няма реакция, няма да си пусна. Да, кой се бъзика за мен. Но ми е гадно, че не мога да си пусна тъпия Ultimate на компютъра в F14 или F15. А пък на PlayStation на FIFA 13 мога има Мичо. Беше с стекана оферта и аз го купих, нали, от Straight. Не си цъкам с него и не петя. Килнахме някакъв. Сега тук чекалим. Ето го долу майнака. What? Тук сме хора, не че бях пълна на клипа. При вас ще стане за няколко, значи тъпно. Даже последната дума се забравих и то ще ви се пусне клипа. Ама за мен това беше поне 50 секунди, една минута. Това дето го паузнах. Най-още една минута играха. И затова ви казвам, сякаш на вас няма да се появи от нищо. Значи писна ми е така. Тъпите да идват зад мене и сега вече хора са ядосах и като ме видите ядосан ще поведете. Биха на хора и сега ще ги спукам. Само ми трябва нещо яко. Сега не знам. Не, значи тъпата ми клавиатура от време на време забива и трябва да игра с мишката и така да стоя така. Чакайте сега чекалим да е тук. Така, това също е супер фунирано. Бе, свършва 50 патрона, ти ури се. Чакайте. Сега качваме са при нас. И оти тук чекалим. И тук убихме някакъв постижение. Гледайте сега, то с какво ще го направим? Ело е пич, хетка престен. Да, между другото на АВП съм страхотен, великолепен. Оръжие на специалист, Да, си имам доста гранати. Да, една граната поманка, една. Гледайте какво АВП си извехме пеланика. Там ще има лирика.
Сега какво на граната премака. Хайя! Тук ще хвърля граната малко. И там ще чекалим. Между другото на снайпер съм много добър. Това е петаланка съм. Тук казах много неприятна инстинкт. Окей, няма никой горе. Най-вероятно страни тук е. Чет са то джамп е малко трудно, но се надявам да го направя. Не. Бихме някакъв. Стига бе! Пак ги поразкатах да ви покажа малко сега тук съм. Кажете ми стима ви да цъкаме CSGO, ако не... Ако не ще питам как да го изпратя и ще ви го изпратя да цъкаме. Тъй като е мой купен и то да пак ма плашна. Не може да си излезе да ги набия. Сега се опитахме на научка. Бихме някакъв. Ай! Окей, хора, връщам се следващия рунд. Да, 11 от 10. Биха, защото един от нашите ръчна вместо. Но не го казвам, той беше на 2-3 къпо. Че се един. То фук! На интернет! Окей. Вижте някъде. Омага! Не интернет. Fuck you, интернет. Аре бе! Пукваше! Ей, убиха ма. Стига бе! Така хора почнахме им с поигра, виках им да бе базата беше един контратерорист. И смятам сега всичките ги дигнем във въздуха, като ги спамна. И следващия време ще съм с отвърли кила. Има там тук. Се залагаме и с толкова, че се крием тук. Нека да отворим. Пази бомбата. Ай! Умрях, ще си достоинство, Нико! Guys, we can turn this around, I believe. Добре, ето диджей Дориан са правиш на...
чакам да умена и за на снайпер. Motherfucker. Back to all my creed. Back to all my creed. Okay. Бихме. DJ. Да. Тъпата клавиатура. DJ Таша. И после май ще спечеля нещо. Просто имам предчувствие, че ще спечеля някой много як скин. Това DJ. Така флашнахме. И сега ще видим кой ще спечели, ние или те се. Дами и господа, печелим! Да видим какво ще, кой ще спечели какво. Стига, бе! Тихо, бе! Тихо, бе! Еми да, хора, това беше за този клип. Надявам се ви е харесал и чао!